Какво става, хора? Аз съм Дейвид и днес снимаме клип на FNAF 3. Малко ще бъде страшничко. И така, предлагам да започваме играта. Играл съм я преди. И съм кръщял като от страх. Така, нека увеличим хора, да ви е забавно и на вас. Ми ще ме е страх. Така, хора, който не знае, излезнало е FNAF 5 Sister Location, обаче е излезнала в Android Onco. Пишете Android Onco в Google и директно ще намерите играта Sister Location. Напишете Sister Location и така ще я намерите. И така, хора, започваме. Така. Ето ги камерите. Балон Бой е при нас, като чувам се смее. Така. Марионетката. Ето е там на вратичката. Виждам те марионетки. Така, до нас няма никой. Шахтите, всички са супер. Така. Тук. Ще е супер. Така. И това е първа нощ, никой не изкача, защото и преди съм направил, така казах. Никой не изкача на първа нощ, изкачат само на втора нощ. Сега ще се минем без проблем. Първата нощ, но на втора вече почва да изкача най-много заека. И майче той винаги изкача и много ме е страх от него, защото винаги креща като луд, когато не изкочи. И така казах, хора, който не знае, Sister Location е излезнала в Android Onco. Най-новата версия, който иска да я тегли. Добре, той няма. Къде да го пусна? Ало, аз ще да запомня. Добре. Супер. Тук дали това още се е запазило тук на нея снимците? Не. Заключваме шахтата. Какво видях аз? Ето е и Фокси. Закачена на стената. Здравей, Фокси. Стой си там. Ето на тази камера Балон Бой се появява и скача. Уау! Балон Бой мина. Да се надяваме. Смей се. Зайка да не е тук. Hello, марионетки. О, хора, 5 часа сега ме ще започнем нощ 2. И там вече ще почне да изкачат. Смей се. Така, хора, но да ви кажа, че аз... Ето, 6 часа е, браво на нас, минахме я. Да ви кажа, че аз играх и Sister Location, много е тъпа, хора, не ви предпочитам да се теглите. В Google Play струва на пари, но си изтеглете най-добрият Android клуб, защото там е безплатна, има с хак. И там много тъпо, само трябва да се разхождаш и накрая ти изкача някой, дори не знам кой е. Нещо, някакво кът бебе. Сега събираме Фокси и влиза право в пицарията. Или излиза. Пише Exit. Не знам, хора, каквото и да е. Та... Не ви предпочитам се теглите, много е тъпа, но как се решите вие? И нека започваме втора нощ, хора. Пригответе се за страхуване и за крещене. Поне на мен. Аз ще креща. Закарам ти телефона, шефче. Не ми говори. О, вижте окото. Марионетката от началото на играта вече е тук. Ето го окото тук. Сега ми кажи, че ми изкочи Балон Бой и ще креща. Не, смей се. Така, ето тук заключваме тази шахта, заека да не дойде. То. Така, в 1 часа или в 2 почва да изкачат вече. Тази нощ ще ме минава, даже съм превъртал играта.
Тя поне с 3-4 нощи, мисля, колкото помня. Но не я превъртях точно аз, с помощ от един мой приятел, който много му благодаря. Помогна да... беше много трудно. Поне на мен беше трудно. И така, хора. Вече почвам да... Камерите ми! Не. Кой? Камера системата. Някой ми прекъсна камера системата. Нека увелича хора. Така. Ето Фокс, ще видите. Хора, треперя. Чай да си... О, вижте тук до видеоиграта. Хора, зайка идва към нас. Умираме. Пригответе се. Хора, ще ми побелее косата от страх. Много е страшно. Хора, се залям. Малко се страшно. Вижте там. О-о. Зайка беше там. Хора, нека намаля, много ме страх, честно да ви кажа. Креща като лут на тази игра, не искам да чуете клипа крещене. Ай, стига, бе! И сега само махам това и ми скача зайка, хора. Много добре знам. Не. Добре. О-о. Зайка. 30 хора. Ако успея да го мина, ще бъде добре. Ай, стига, бе. Кой са да е? Само никой няма. Хайде. Аудиото ми прекъснах. Така, сега сигурно ще изкочи. Така, нека... О! Жалко, хора! Ето кой изкочи, каза ми. Не се разпрещях, все пак си пазя телефона далеч от мен. Сега идва страхът, хора, вече. Това беше само едно от тях. И сега изкача зайка. 4 часа, хора. Моля ви, нека да минем. Така, продължаваме. Въпросът е, ще успеем ли? Ако мислите, че ще успеят, напишете точно сега в коментарите. Я вижте ту и лице къде е. Ах ти заек. Ще дърпа по мушите. Добре, хора, 5 часа. Стане ли 6 часа? Минаваме нощта. Ако я минем... Хора, сърцето ми топти силно. Бум, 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 бум. Зайка е тук при нас. Видяхте ли го? Това не е възможно, хора. За малко деца нека се затворят очите.
О-о. Зайка ни поврежда системата, май. Шест часа, хора! Минаваме нощта! Поздравления! Който е написал не, греши, хора! Сега отиваме на трета нощ. Това не е възможно. От първи път, когато си изтеглих играта и минавам директно втора нощ. Хора, направо много скеф, хора. Певешка музика. Не. Госпожо марионетке, убий ги. Ти тъпа, гадна, зла. Ти ме уби, моите хора. Хора, клипа е 11 минути. Мисля вече да спирам да снимам. Така, това ще бъде всичко от този клип. Ако на някой му хареса, може да даде палец нагоре, абонирайте за моят канал и ще видим в следващия клип. Чао!